Здравейте, приятели! Радвам се да бъдем отново заедно. Днес ще си приготвим един много лесен и бърз кекс с орехи и ябълки. Ще видите, че се приготвя много бързо. Това също е рецепта от моето детство. Започвам, като искам да ви покажа, ще си сложа една ябълка, ето такава големина, около 170 грама е. Ще си я нарежа на купчета. Обелена, просто тук съм показала, ето на такива купченца. Ето как нарязахме ябълката. Орехите, които са 80 грама, ще се ги смеля. Може да ги начукате на ръка, аз ще се ги смеля в чопърчето, по-бързо става. И започваме с самото приготвяне. Като към 3 яйца ще се сложим захар и ще разбием добре с миксер. И сега ще си добавим прясно мляко. Също така олио. Щипка сол. Разбиваме отново. Започвам да си добавям брашното. Точните грамажи ще ви напиша, както винаги, под видеото. Добавям си бак пулвер едно пакетче. При мен бак пулвер е 16 грама. И отново разбиваме. Добавяме брашното на два пъти. Сега ще си добавим орехите и нарязаните ябълки. И разбъркваме с шпатула. Виждате как бързо се приготвя и лесно. Включила съм фурната да загрява предварително на 180 градуса. Ще печем във форма по желание. Ще пека в ето тази форма, като си изсипвам сместа вътре. И нашия чудесен, лесен и вкусен сладкиш с орехи и ябълки ще бъде готов след малко. Разтръсвате ето така и слагаме да се пече. И нашия сладкиш е готов. Вече го дупнах с клечката. Ето така, ще направя още една дупчица. Трябва да излиза суха клечка, значи е готов. Много красив и вкусен се получава. Ще си го поръся с пудра захар. И след малко ще го нарежем, тъй като още много топъл. Чудесен, лесен и вкусен сладкиш. Опитайте, приятели, и ми пишете дали ви харесва и вие как го приготвяте. И сега ще си нарежем сладкиша. Както ви казах, се получава един много вкусен, пухкъв, вижте колко е пухкъв. И това е, приятели,
с нашия чудесен, мекичък сладкиш, много добре изпечен с орехи и ябълки. Сега ще го опитаме и ще се радвам да ми пишете в коментар дали ви е харесал. Вижте колко добре изпечен. Чудесен е. Просто е много вкусен. Опитайте тази рецепта. Много ще ви хареса. Това е от мен, приятели. Надявам се да ви харесва и тази рецепта. Пишете ми в коментар. Опитайте. Ще се радвам също, ако се абонирате за моя канал. Благодаря ви от сърце. Бъдете живи и здрави. И до нови срещи. Чао, чао!